това. Видяхте ли графиката, която господин Сабрутев донесе с как кукунари? Ще кървавите... Кървавото петно. Кървавото петно, да. Ще коментираме и графиката. Първо трябва да кажем, че всички фантасмагории, които изговори господин Сабрутев тук в вашето студио, на вас и на вашите зрители, бяха за да вземе по-предно място в листата. Той миналия път беше пети в листата на промяната, сега се бори за по-предно място и затова бяха всички тия фантасмагории.